Много от хората бързат да променят всичко, каквото се е случило в техния живот до сега, някакси да затворят страницата или да го заметат под килима и всичко да бъде наред. Само че това няма как да стане така. И ако има човек, който ви казва, че точно с 3 стъпки може да оправи вашия живот, честно да ви кажа, това звучи доста несериозно. Защото вие, представете си, сте на 30 години. През тези 30 години живеете със самите себе си. Дори да трябва да промените едно много малко нещо, това ще ви струва огромни усилия. А представете си, ако става въпрос за много сериозни, радикални промени, които са свързани с нашия начин на мислене, с нашия избор за нашия живот, как да продължи той, с кого да продължи или без кого да продължи. Тези сериозни въпроси и сериозни теми изискват една промяна на едно по-дълбоко ниво. Защото ако вие за кратко време направите една промяна, тя ще бъде доста повърхностна и след това отново ще попаднете в същия затворен кръг, както сте били до сега. Затова за една промяна не се бърза. Тази промяна може да ви покаже докъде сте готови на този етап да се преместите на едно по-добро място за вас. И тя ще премине през осъзнаванията и това да видим много неща, които идват от нашето възпитание. Много от връзката с майката и бащата. Защото всичко се корени в семейството и не случайно се казва, че първите 7 години са най-важни.